Ще го гледаме. Ние контактния ключ. Готови ли си? Здравейте пак отново. Донесахме тук на колегата една кола за боядисване. Да не си мислите, че нямаме коли. Напротив, имаме коли. Елате да видите, даже и другата, даже и тя е за ремонт. Но просто в момента нямаме толкова свободно време. Много натискат клиентите и заради това просто да ви покажем. Ето къде нарочно сме свалили номерата, да не да кажете, че нещото имаме. Ето, Мерседес ще направим. Да, просто нямаме време, доста време колата е седяла, нямаме време за работа. И така, продължаваме с другата кола. Ето тук колегата ще обясни за какво стана въпрос, как ще процедираме с подготовката на колата. Passat 2, железен автомобил. И хората искат да разберат какво ще им коства и така. Продължаваме. То първо работа е такова. Трябва да се общим. Всъщност тази кола трябва да се изкури цялата. Да се махне цялата боя. Той има, тук е малко дупчице, тук има. Не знам какво ще ги правим. В смисъл... Това трябва да се свали, защото на колата едва ли ще стане, то трябва да се завали. Да, обясним малко на хората, това как ще го направим това нещо? Това трябва да се събори. Ръждата трябва да се изкури и тя, да се завари. Ама, в смисъл ще го режем ли? Да се изправи това, защото той... Това е сгънато, те? Да. Ама това, нали ще трябва да го затворим с нещо, с някаква ламарина или с ко? Точно той говоря, че трябва да се завари. А трябва да се завари. Ами, с подмитачката не става ли? С види и нещо. Трябва да оправим и това. Да знам, ти ще кажеш сега, аз не съм... ти ще кажеш. Какво искаш да направим? Ето къде е малко... Къде такова? Ние тук има ръжда. Има, малко ръжда има, ама... С какви шкурки ще процедираме? Да огледаме колата първо сега. После ще говорим. Ето къде хората казаха, че искат да такоем. С фолия, като твоите. Дед си я направил. Те казаха да се направи. Иначе ето къде тия, виж ги, как е хлътнала малко. Той градушката ли го е била? Градушката е малко. Малко градушката. Ще трябва да се изправи, не знам. С какво ще ги правим тия работи. Трябва да се изкури, всеки, то се после. За тия дупки. Ама го видите на камерата. Да видим ето къде за какво стана въпрос сега. Ето къде отпреди, как ще процедираме, какво ще правим? Номера. Тя тук е такова. Какво? Хората се слагали тук види. Допълнително. Малко видийки има, така ще. Последния майстор тега направи. Така е. Тук е малко точки има, радобина е. Да, това ще се изкури, разбираш, всеки то са на някои места. А как ще процедираме с подготовката? Смисъл такъв, че с какви материали ще ни трябва? Боята, боя, шкурки, едра шкурка, има една средна за мокра, такова, мокро минаване, ситна шкурка. А ти как процедираш с шкурките? От кои почваш? Почвам от едрата. Да махна такова боята. Едрата му с колко? Обясни с колко. Каква шкурка? Аз ти я показах, пи 240 ли беше оня път? Пи 80. Как 240? Нали казваш, че 240 махаш само капките? Те беше казал. Не. Тази шкурка, де ти я показах, е за такова, за едрото. За едрото? Ами дай от начало покажи. Едрото с колко минаваме първо? Чакай да я взема. На хората с какви шкурки ще работим? Тото е по-едрата шкурка. Има една каква е тази ситна, шкурка? която... Това е... Пи 80. Пи 80, да. Това е за едрото. Това е едра шкурка, да. Едрото. Започваме с нея първо. После как ще процедираме? Смисъл такъв, нещо кит ли каза, че ще вземем? Какво ще правим? Да. После се китосва. На местата, които примерно е хлопнало.
един път при моята кола я боядисвах, после пак я изкорех, пак китосвах, пак боядисах и е така, докато направя този вид. А, ти няколко пъти си боядисвал твоята, така ли да го разбира? Да. Но то те не излезе ли малко по-скъпичко или? За по-скъпо, но това важно е да стане качествено. Дома. Крайният ефект трябва да стане смисъл Бляскав. такъв, бляскав е такъв да се оглеждаме. Като стъкло трябва да стане де-факто. Така го разбирам аз, нали така трябва да стане? Той е по-голям ще излезе, но да се буди с цялото. То горе като цена. За цена после ще говорим. После ще говорим. Сега в момента определяме как ще се работи по колата. С материал, хубаво разбрахме, с P80 търкаме от начало. После, какво правим? После като се боядиса вече, нали, говорим за китосване, боядисване, Да. се минава с мокра шкурка. На вода, имам предвид. Минаваш, махаш боята, С водната шкурка махаме боята. да, китосваш после пак А, и пак китосваме. боядисваме. Ай, пак боядисваме. Ага. Нещо, шприц, нещо ще се слага ли допълнително или то... Не, няма нужда. Не, то шприцоването е с тая втората шкурка, която ще се мине. Второ. Значи, с подготовката разбрахме, шкурките ги определихме с какви шкурки. Значи, това е едра. P80, това е едра. Е, само Има P80 ли? Тя сигурно ще е Номерация ми кажи нещо да хората да се ориентират. P45. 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 Хубаво, що му казваш, че има... Само тия двете ли ще използваме? Има една трета, която е най-ситна. Тя е вече за боята, за да може да, примерно, капните някъде, разбираш ли? Да. Като капни, какво правим с нея? Изтъркваш я и се слива с боята. Ага, добре. Та не ти прави такова, имам предвид, грапаво или нещо е такова, или ако направи грапаво, за да може да го изкориш, после пак го минаваш и става гладко. Добре. Каква боя ще използваме за тази кола? Еми, ще търсим същата боя. Ако не можем, може да е малко по-тъмна. Може малко по-тъмно да е. Няма да е същия цвят, ли да го разбирам? Точно същия няма да е, защото Ти пак металика ли или просто е така, ще и пак е така нещо? Ти даже миналия път ни каза с каква кола, с каква боя но тая кола не е точно такава боята. Ага, Малко по-тъмно синя е. малко по-тъмно си не. Ама това металика ли е сега? Не, то сега в момента изглежда като боядисана на втора ръка, да речем. Бои се на втората. Ама това добре, колко време го правим това? Това нещо е около месец. Месец в това положение. Да. Ама аз, защото знаеш, защото не бързаме за това. За тая кола. Да, ама за тази кола трябва малко да се постараем и да побързаме, защото цял месец кой ще начака за Знам. тази кола. И смисъл такъв, че тук е на тия ръждички ще трябва да се поуправят, и това нещо ще трябва да се оправи, и тия чистачки, не знам, и това е тук, и виж как е степено това. Не знам. Чистачки ще трябва да се сменят. Фатката е да стане пак като Така, както си идва в началото. точно. Все едно, че изкараме от завода производител. Така трябва да стане. Маската искаш ли да я сменям? Маската? Да, това нещо. Това нещо? Да. Това нещо? Допълнителни пари. Имам предвид, ако смениш долу маските и работи, трябва да се поръчват да се сменят. Сега не може да го оставим с тела, виж. Има тел, има тук. Телта тук седи. Не може. И той не знам каква ражда има, разбираш, дали ще може да ги държи. Не знам. Притеснявата нещо, това те притеснява тук, ми се струва. Да. Как ще го направим тогава тук? Как ще процедираме? Това. Тук трябва да се намери нова марина, да се такова направи. Как ще го направите? Се изкури старата, да се сложи новата ламбарина, разбираш, за да може да държи маската тук. Нали каза, че нямаш цел, ли, ко беше? Електрожен? С електрожена ли? Може А, да се електрожен. Аз имам електрожен. Тяло ти няма ли? Има електрожен. Не е електричен, бе.
Никой. Такова за заварени. Електрожени има се заварен. Кой има? Абе, това ще го оправим сега. Ще го оправим. Кажи ми за боята. Откъде я взимаш? Не да хората да си мислят, че с някаква блажна боя да сме я ударили. Тоест пък боя за такова, за кола е, не е такова влажна боя. Ти как ще процесираме с боята? Смисъл такъв, някакъв магазин, тия ще кажат хората ли какво? Какво трябва да си купуваш ли какво? Не, аз имам откъде да я купя. То си е малко по-голяма от моята, това означава, че ще ми трябва повече боя. Долу-горе колко, като количество, колко ще трябва? Тук отидаха долу-горе около 25 по 250 мл. Ти си ги знаеш долу-горе колко са. 25 по 200 мл. Ма ти с спри ли я пръскаш? Как? С приичето. Нямаш пистолет, нямаш нищо. А да кажеш, това с пистолет си го направил. Или не е с пистолет. Просто, защото нямаш такова и тъй. Нямаш пистолет. Еми, Мария, ако ще я правиш с пистолет, ти у вас имаш пистолет. Не, аз ти казвам. Аз нямам свободно време. Казвам ти. Даже трябва да тръгвам, даже и сега след малко трябва Можеш да да качиш даже пистолета в колата, разбираш ли такова. Да. Аз забравих. Трябваше да го взема, ама... Аз моите го дам да го ползваш, ако искаш. Не ми да направите с кола. Ми да, за да може да Те я за другите вече аз ще се оправям. Да, тук вътрешно нещо ще правим. Защото тя е малко... Тук е вътрешно тия работи. Вътрешно боядисване искаш. Еми... Как иначе ще го направим? Или вътрешно аз занимавам сега с вътрешно. Сега и с вътрешно ще занимаваме. Еми не знам, ти си решаваш. Ти си решаваш какво ще прави по тая кола. Все пак си говорил с хората. Да. Добре. Долу-горе, нещо ориентировъчно, някаква цена нещо, да ни кажеш. Чакай да видиш билета. Това Трябва да отваряйте. чакай да отваря. Нещо ориентировъчно за боядисването, нещо. Просто сега ориентировъчна цена сега. Не е казано, че на 100% сега да речем. Долу-горе колко пари ще излезе. Това за боядисването. Може ти излезе към 1000 ли? Към 1000 ли? Как ще процедираме? В смисъл, оставам ти колата, оставам ти пари и оттам нататък ти се оправяш. И ми казваш една дата и аз идвам и я взимам, така ли? Да, ние вече ще се разберем. Ти ще я дариш на клиентите. Да, аз ще я дам на клиентите, няма проблем. Как се оправям с тях? Ама ще се оправям, няма страшно. Добре, тук да и по мотора има малко течове. И ще трябва да се отстранят малко и тях. Ето тук виждам малко масло фърга. И ето тук и също отзаде. Даниле, тук това има ключ с болт сложен. Това разглобява ли си си долу? Кое да сме Де разглобяли? отвърля масло. Нищо не сме разглобяли. Нищо. Никой нищо не е барал. Та не да се е пукнало някъде ти блока. Блока да се е пукнал. Имам предвид, защото тече масло. Снимай това, да види. Казва момчето, че някъде може да е блока пукнат. Може. Блока може да е пукнат. Ами добре, хубаво, това го разбрахме. Тук те отзаря тия течове тук. Откъде ще и това нещо? Те от всекъде фърля масло. Къде е? Тук те някъде отзаря или къде? Ти ли загря? Да ми загреят. Отвърлянето на масло да загрея. Някакъв път загрея, нали? Що така, че загрея някакъв път. Някакъв път загрея. Но те казват, че загрея. Не знам. Абе, ти си човека сега. Каквото кажеш, ще направим. Какво трябва да направим, за да може да спреме и тия течове? Какво трябва да стане? То това е и подвикателя по инжекциона, разбираш. Да не се налага да се сменим и тез джузи, разбираш. Дюзите? Дюзите да сменяме? Да не се налага да ги сменяме, то имам предвид. Щом трябва да са наложи. Още не съм ме запалил да ти кажа прекъсването, да видя нещо,
което да ме насочи, разбираш. Не ми запалите. Ми сега в момента уточнява мисъл. Капака. Капака. Май и той да смяна. Не знам. Не бе, капака, той е за боядисването. Това за боядисването, той ще го прави. Това вече го уточнихме, тук е цвят, няма всичко уточним. Другото, смисъл такъв, че тук да е по мотора, какво ще правим друго? Хубаво, това разбрахме. Трябва да се разбере откъде ти тече той масло, разбираш. Къде този добив, разбираш. Ти не можеш да го определиш къде тече сега. Той е и долу, и горе, разбираш. Еми да, трябва да се оправи. Кой трябва да се смени да се оправи? Трябва да ги оправим тия неща. Леко прекъсване най-така. Дюзите. Дюзите. Дюзите ще ги сменим, бе. Тя сега едни дюзи. Това по принцип пълна инжекция. Нали? Да, ти като голям пълна инжекция. Пълна инжекция. Пълна инжекция. Малко е тук и тия кабели, да знам, те много грозно си и те има. Не може да се засмяна тази инсталация. Да ни идва повече маслото, имам предвид. Повече масло да идва. Да. Не. Какво е? Хората казаха, че такова е. Всичко на време се сменя. Просто има те, че искат да го оправят. Малко е ти. Тази инсталация, не знам, като твоите ли ще са сменили, не знам кой ще се прави. Не, различна е от на Сузукито. Малко по-различна. Нека го твоите да вземем да сложим на тази стара тако. Кой ще е? И тъй. Чакай да я запалим, да я чуем. Кое има? Губи се звука някъде и там. Губи се звука някъде. Но оборотки са наред. Изглежда нормално, но движението какво прави. Явно в движение прави, да. Докато е спряла, изглежда нормално. Някой път се губи такова. Обаче имам предвид, че от движение прави това. Това означава, че може да са много... Може са много неща. Добре, чакай да я загаса, за да може да се чуваме. Може да се чуваме. Тук те не можа ли да установим сега в какво е нещо? Не смисъл да може да се направят някаква сметка. Основно тук е проблема. Основно тук е проблема. Да, джузи, свещи, дебитомера е за такова за скорости, имам предвид за оборотите. Дебитомера за скорости? За скорости и за оборотите, да. А проблема може да идва от тук. От тук, от джузите. И това трябва да се отваря с една дума, да се прегледа. Дали има някъде пукнато. Ще моля да го оправим? Ще моля да се свърши. В смисъл, ще моля да се оправи това нещо. Ще моля да го оправиш. Тук има доста работа, Марина. Нали, уж това не е работата. Кой значение колко работа има? Хората ги интересува да се оправи колата. Това е. Като цена майсторлък. Ако излязат джузи, разбираш, трябва да се поръчват джузи, а пък и не са. Те джузите, тия хората не ги интересуват. Тебе какво те интересува, кое колко пари струва? Тебе те интересува, трябва ми, джузи ми трябват. Хората ти носят джузи. Какво те интересува колко пари? Ти си взимаш парите за труда. За майсторлъка. Да, за майсторлъка, деца казва. Сега, кое колко пари струвало, тебе какво те интересува? Ти, нали, да кажеш на самата част, развали са точно. Сега. За това, че казваш и тъй. Трябва да се види теча на маслото, откъде то ще е от... Ако двигател, разбираш, е такова, не е проблем.
Двигателът е проблема. Ако двигателът е проблем, преди, защото ти е последния вариант, ама. Да сменим мотора ли? Като има теч отдолу отгоре. В момента са предположения, защото ти можеш да направиш долу-горе оценка откъде е. Ама, точно да определиш дали от двигателя или от самия мотор, от блока. Ти трябва да... Ако се наложи мотора, ще Какво сменим още? сега. Какво сега? Ако се наложи двигателя, ще сменим. Какво да правим? И тъй. Като цена, колко излиза? Цена за труда. Аз не знам, аз не мога да ти кажа, че колко пари е сега. Ти си казваш, ти си определяш цената. Аз не мога да ти кажа, че колко пари да вземеш на хората. Долу-горе, ориентировъчно да се определят цени долу-горе. Нещо... Тоест какво ще искаш, че боядисване и... Не бе, аз му казах, аз искам боядисването и мотора. Ако трябва да ще сменим двигателя, ще смени. Всяко да направим. Ама той първо каза, че иска да я погледне, нали така? Да видиш тия чуди, дали ще може да ги оправиш. Нали? И това колко пари ще излезе? За мотора, сега говорим сега за двигател. Аз се заинтересувам какво му се намери с една дома. Дали от мотора, дали от двигателя. И да почна да поръчвам, примерно. Това, онова, това вече ще мога да кажат сума. Ага. Защото той труда си е пари, обаче трябва първо да се оправи колата. Видиш, ще оправим, ама колко пари искаш за труда си? За труда си. Части, нали, кажеш, не да интересуват. За труда си колко пари искаш? Питам се да открия откъде си точното и масово. Де-факто не може да ми кажеш, добре, ако се наложи мотора да се смени, колко пари за целия мотор? Трябва да видя колко ще струва мотора. Колко ти кажа? Мотора, нали ти казах, аз ще му намирам двигател. Аз ще му намирам. Ти ако кажеш, че проблема е двигателя, сменяме двигателя, аз ще дам цял двигател. Ама за труда си колко пари ще искаш да го смениш този двигател? За труда си? Да. Ми едно 2500 лева. 2500 на смяна на мотор. Хубаво. Какво така стоиш направим? Вземи сега това. Тя ще трябва сигурно. Хубаво. Значи, тъй се разбираме, тук ще ми излезе. Значи, боядисване ти каза към 1000 лева, нали така? Да. 1000 лева боядисване и 2500 за мотора. Нали така? Така да. И толкова става? 3500. 3500. Добре. Хубаво. Добре, той е Пасата 92-3 година. 2500. Долу-горе толкова сколкото колата. Да, ама това си и труд сега. Това в крайна сметка труда си и труд. Колата поне чисто много. Да. Тия работи. Добре, ще се разберем с клиентите. За сега спираме. И вече евентуално, ако клиентите решат да я правят, оставаме я. Първо ще им кажем за цената, защото искат да разберат цена, кое как ще стане, кое как няма да стане. Уточнихме и боя, и мотор, и от тук нататък вече всичко е в ръцете на клиентите. За сега чао от нас, двамата криждани, чао. Чао. Лек на всички. Очаквайте продължение. Айде. Забравихме да допълним на колегата номера, тук ако някой нещо реши да се свържи с него, просто да си каже телефонния номер. Ако решите да се обадите, 0878 133 400 е номера. Кажи как се казваш сега. Даниел ми е името. Даниел е. Ако нещо решите, заповядайте при нас.